Изкуство в посолствата, така се казва една програма за изложба на американски художници. Такова нещо беше представено в резиденцията на посланника на Съединените щати у нас. И тази изложба ще остане, ще може да бъде видяна в България до края на мандата на посланник Пардю. Започнала през 1964 година, програмата «Изкуството в посолствата» е уникално смесване на политика и култура, на изкуство и дипломация. Тя има за цел да запознае и представи пред света художествените постижения на народа на Съединените щати. Поредната изложба от това начинание на Държавния департамент е у нас. Куратор на експозицията, представена в официалната резиденция на посланник Джеймс Пардю, е Креста Тайлър Джонсън, която базира избора си върху цвета на живописните платна на 14 американски художници от началото на 19 век до наши дни. А популярните имена сред тях са портретистът Джон Сингър Сърджант, Ейбрахам Богданов, Ани Сейкс и някои от по-съвременните произведения на Улф Кан. Една от младите авторки, представени в експозицията, е Мишел Торес. Тя е на посещение у нас специално за официалното откриване на постоянната изложба. Чувствам се поласкана и за мен е удоволствие да съм сред такава компания на толкова добри художници. Това са хора, от които съм се учила и които уважавам. За мен е голяма чест моите картини да бъдат в тази експозиция. Тези картини според мен са еманацията на американската култура. Не всяка една по-отделно, а съчетани и взети заедно като едно цяло. Това е първото посещение на Мишел Торес не само у нас, но и в страна от Източна Европа. Толкова съм впечатлена от студентите и учениците на художествената академия и гимназия, от нивото на техните работи и от обучението. Възхитена съм от уменията им и след това, което видях, се чувствам смирена. Бих искала това мое посещение да има продължение, да бъде началото на един културен обмен. А това ни припомня, че великите нации пишат своите автобиографии в 3 ръкописа – книга на делата, книга на словата и книга на изкуството. Не можем да разберем нито една от тези книги, ако не прочетем и другите две, но единствената, която заслужава доверие, е последната. За тази сутрин Ростислава Генчева, BTV. Майката на Пипи, на Карлсон, шведката Астрид Линдгрен, с нея ние сме се запознали чрез книгите, но днес децата могат и по друг начин.